Варненският апелативен съд отложи решението си по искането за промяна на мярката за неотклонение на румънецът Адриан Крецо. Чужденецът бе задържан в ареста на 1 юли, след като му бяха повдигнати обвинения за причиняване на смърт по непредпазливост. На 29 юни, при напускане на паркинг, разположен в периферията на морската градина, той прегази 5-годишно дете. Румънският гражданин категорично е заявил, че не желая да бъде сниман и по тази причина оператори и фотографи не бяха допуснати в съда. Той поиска от магистратите по-лека мярка. От своя страна, от прокуратурата настояха Крецо да остане задържан под стража, поради опасност да се укрие заради липсата на постоянен адрес в България. Апелативните съдии прецениха, че ще се произнесат по казуса на 12 юли. До тази дата румънските власти трябва да изпратят съдебна справка за обвиняемия и данни за извършените от него пътни нарушения. Преди заседанието адвокатът на обвиняемия заяви, че клиентът му искрено съжалява за случилата се трагедия и поднася съболезнованията си на близките на детето. Защитникът посочи още, че Крецо няма намерение да се укрива от българското правосъдие, дори и да получи позволение да се прибере в дома си в Констанца. По закон, наличието на адвокат с определен съдебен адрес може да бъде също адрес, посочен за призоваване кореспонденция, като законът дава възможност да бъде призован и чрез упълномощения защитник. В допълнение на това ще добавя, че като страна членка на Европейския съюз, Румъния може да изпълни исканията на съда, да бъде призован гражданинът, който живее на около 150 км от Варна, т.е. града Констанца, което предполага, че ако тръгне от София, ще пътува повече време, отколкото от Констанца до тук. Действията за изясняването на всички детайли за катастрофата продължават и в момента. Веднага след трагедията на румънският гражданин е била взета проба за алкохол, която е дала отрицателен резултат. Пред съдиите самия Крецо посочи, че не е видял нищо и не може да обясни как се е стигнало до фаталният край.